Леле, мале, колко съм бясна в същото време, знам, че трябва да ви говоря спокойно. Онзи ден бях качила видео на темата тези снимки. И честно казано, повечето коментари бяха от този сорт. В това видео искам да си поговорим много добре. Дефиниция на красота. Всъщност, какъв е стандарта за красота в днешно време? Малко е базиран на социални мрежи. Обаче това, което виждаме в социалните мрежи, obviously не е реал. Прегледах толкова много профили на момичета, които са ми писали, че се чувстват грозни и всъщност заради това си крият лицата на снимките. Цених да не пиша на супер много непознати момичета, прекрасна си, красива си и така нататък, директно да направя едно видео за всички ви и да ти влезне в главата точно на тебе, която гледаш. Това е причината всъщност в момента да съм без грим, защото няма как да правя видео, в което да ви обяснявам: о, да, ти си красива такава каквато си, и аз в същото време съм някаква наклепана с мейкъп. Или 100 различни филтъра от TikTok. Реално представите за красота са изкривени, защото ние позволихме да се стигне до това изкривяване. Масово се възхищаваме и харесваме супер много момичета, които имат изключително много корекции в тях. Между другото, сега в момента да вметна, че аз нямам проблем. Филъри, добавени неща, корекции, така нататък, абсолютно съм окей. Има момичета, които се държат по изключително арогантен начин, след като претърпат някаква такава подобна интервенция. И вече са като: ти не си на моето ниво, гърл, не си говориме като равни. What do you mean? И след това се втълпяват комплекси на естествените момичета, че всъщност те са грозни. Не. Ако нещо не ти харесва по лицето, тялото или където и да е, sure, поправи го, махни го, добави го, каквото и да е. Но не си избивай твоите комплекси върху други момичета. Just don't do it. Трябва да си красив отвътре, за да можеш да си красив отвън. Имайте самочувствие заради естествената ви красота и се снимайте както решите, защото колкото повече напред минаваме в годините, толкова повече тя ще е на изчезване. Обичайте се и бъдете обичани. И следващия път, като някой ти каже: загрозяваш снимката, моля те, скри си лицето, не показалеца от мое име. Честно те моля. Хайде пътя!